да видим минашия дали ще отговори с протест официален. Отборът на Гърция се подготвя за второто си изпълнение. Доста груби улавяния с две ръце с подпиране в тялото. Осложнено изхвърляне с крак в колаборацията. Чудесно изпълнени фуетета. Имаше неточност при улавянето. Осложнено изхвърляне с крак, но не беше достатъчно високо. Има го и това изискване в правилника, да е минимум един път ръста. Междувременно горе беше изписано, че оценката на Украина е непроменена. Доста протести видяхме до момента. Ние даже не отбелязахме такъв за Финландия. Имаше и до момента няма приет. Във временното подреждане води отбора на Япония, но на отделните уреди, ако погледнем подреждането за пет топки, България е с първа позиция в класирането, тъй като сме с по-висока оценка за изпълнение.